из BG12. Днес ще правя чест опенинг на един Legendary, един Silver, два Gold, един Crown и два Free честа. Правя го в училище от топа. Те искаха да го правя в училище. И нека почнем първо Silver честа. 66 пари Ice Golem, зап, Free честовете, Gold, 2 джема, Ice Golem, Skeletons, 73 Gold, една ракета, 9 Skeleton, сега Gold честовете, 186 пари, един Elite Barbarian, 8 бомбара, 20 Тесли и 3 рокета, 213 пари, 4 зап, 5 гоблина, 20 скелета и 3 холграйдера, сега краун честа, 448 пари, 2 джема, 7 елит барбериана, 6 еликсир колектора, 50 роял джайанта и гвард и сега легендари честа. И точно това исках ми се падне Ice Wizard. Точно тази карта и сега ми стават само Lumberjack, Майнера и Електро Wizard. И само изиграм един Friendly Battle с едно момче. Тук му го пробвам. Добре. Само ръкосна Холграйдера. И сега ще изиграем един Friendly Battle. Много викат от нашия клас. И нека почнем. Точно тази карта исках. И ми е кеф, че ми се падна. Стига, бе! И сега ми остават само 3 легендарки. Най-вероятно може би се падне една докато излезе Електро Wizard. Никой не знае. Той също има Далок и Принцес и Лава Хаунд, но не го използва. Добре. Бастига. Добре, че не ми се падна Инферно Драгон, че щях направо да си хвърля таблет. И го страша на 3. Тук в овертайм ще е 3 минути, така че... Бах, човек! Добре, трябва да научи как се игра с... Питай го, че той... Да, аз го имам. Ще го питам, спокойно.
ще загубя. Или най-вероятно това ще е само. Не, бе. Добре, учи. Фак! Нета ми. Нет. Нета. Не. Нета. Нет. Няма не. Фак! Няма не. Не! Нет. Really, nigga? Fuck, nigga. И добре, бима. За малко. Игра така и ми запима. Игра и без нет. Това ще е за този клип. Надявам се ви е харесал. И тук до мен са бутнекви и чао.